Георги Койчев преди всичко е отговорен, дисциплиниран, човек, на когото може да се разчита винаги за всичко. Обичам да помагам, не търся облаги от помощта, която оказвам. Просто мъжката дума за мен е мъжка дума, все още. След гледането на няколко клипчета с дърворезба, дялкане, на разни фигурки, в YouTube реших и аз да пробвам. Изкарах си старите ножчета, понаостря ги, позачистих ги и едно трупче, примерно около 7-8 см, 10 см, реших да напробвам да направя човече. Обаче в крайна сметка се получи само глава на човече. Не остана място за другото. Глава е римски воин с шлем. Той още се седи. Пази се го. След това направих рибар на стол. Някакви жени се помъчих да направя, които не станаха. Те са от неоцветения период, началния. И после все повече клипчета и те идеите кумулативно, така да го кажем, една след друга вървят и все по-бързо и сън не ме хващаше в началото особено. Преди да спа вече размислям какво бих правил на другия ден, откъде да започна, какво да направя. Общо взето плановете ми се осъществяват. Какво бих казал на начинаещите дърворезбари? На първо място пазете си пръстите. Всяко нощче е бучнало по някой пръст, примерно. И плащам си кръвния данък постоянно. На второ място, отнемайте по-малко от дървото с ножа. Оглеждайте от всички страни, завъртете го, осмислете го. По-лесно е да отрежеш, отколкото да възстановиш, да лепиш друго парче, за да го направиш наново. И вярвайте, че винаги се получава нещо. Не е задължително от първия път да стане перфектно. От 10-тия път няма да е перфектно. Но в търсене на съвършенството ще постигнете нещо. Важно е спокойствие и желание да се получи нещо. А то се получава. С времето. Може би на 100-ното, на 200, на 300 бройки, на 400 все по-хубаво става. И да знаете, последното е най-хубавото. Последното изработено е най-хубаво от всички други. Поне за мен е така. И нещо, което направиш с ръцете ти, носи радост на теб, носи радост и на околните, може да донесе радост и на непознати хора. Помъчете се да доставите радост и щастие на хората с това, което сте направили с двете си ръце. Handmade. Аз съм Георги Койчев и съм български творец.